хочете выйти на Марана? На Марана. На Марана? Не выезд на Коли? Да. Я видел. Да. Къде се ударил? Да. Ами той нали ходи да играе в футбол. И на футбола се ударил. Ами, ето това. Той ходи на футбол. Да. Иска да цува. Ще слуши пак? Да, знам, как мы, лапу, лапу.